Здравейте! Днес в Бизнес Периметър сме подготвили една от новите ни рубрики "Челен опит". В нея ще ви срещнем с човек, който вече четвърт век гради своя бизнес с търпение и удовлетворение. Изграждайте поминък, изграждайте дългосрочни бизнеси. Това се прави по-трудно, но е за по-дълго и се отплаща със сигурност. В Бизнес Периметър ще видите още как от аматьор да станете Форекс трейдър с помощта на демосметка, инвестиционен посредник и платформа за онлайн търговия. За някой от вас наистина това може да бъде доста стресиращо, тъй като виждате някакви графики, някакви линии и така нататък, но не се притеснявайте, само изглежда така, всъщност е доста лесна за употреба. За по-опитните трейдъри сме подготвили и новите инструменти на Форекса. Сега в момента са много нашумяли CFD-тата, така наречените Contract for Differences, договори за разлика, където се изисква по-малък капитал и възвръщаемостите могат да бъдат много по-големи. Днес в Бизнес Периметър е и дебюта на новия ни колега Йолина Добрева. Здравей, Йоли! Здравей! Какво ще ни представиш днес в предаването? Днес сме на гости на хлебни къщи на Дешко в София. Те са пример за това, как бизнесът може успешно да реализира една социална кауза, каквато е сближаването между хората. Интересно ми е на практика как става това. Ще видим след малко в репортажа. Чудесно! Нека да започваме тогава. И така, сега се пренасяме в хлебната къща, където беше Йоли Добрева. Но преди това бих искал да те попитам, каква е разликата между една обикновена пекарна и тази къща за хляб? В пекарната по принцип се прави хляб, за да се продава и за да се реализира определен оборот, съответно печалба. В хлебните къщи хлябът има друга цел – да обединява хората от общността. В хлебните къщи хлябът също се продава, но реализирането на някакъв вид оборот отстъпва пред по-важната цел – да се помага на хората в нужда. Този вид предприемачество е по-скоро вид терапия. Вижте защо. Тук се прави вкусен хляб с квас по автентична рецепта с качествени български брашна и много любов. Целта обаче не е хляба, а преживяването. Всъщност, месейки хляб, човек наистина може да научи много неща за себе си. Ако брашното са нашите разпиляни мисли, когато добавим вода, квас, сол, доброто, което се случва с нас, за захар или солта, за нашите трудности, и премесейки хляба, работейки върху себе си, месенето, също този процес на работа, човек може да постигне много добри успехи, да израсне в мисловно отношение, да стане по-добър, изобщо нещо, което всъщност помага на хората да открият много неща за себе си. Около масата в хлебна къща на Дешко, която е вид социално предприятие, заедно с хлебарите месят хляб познати и непознати. Хлябът ги сближава, помага им да решават проблеми. Идеята е всички възрасти, както ние сме го нарекли от 3 до 103 години, да идват при нас, да месят хляб и да правим с хората с увреждания, правим така наречена наша хлебна терапия. Така че всеки може да дойде при нас да меси хляб. Ние сме ги нарекли така наречени общностни месения, така че хората от общността да се събират, да месят хляб, да стават приятели, да разказваме една обща приказка. Опитваме се винаги да има така обща идея и тема, по която да се меси хляб, да не е просто едно месцелно месене на хляб. Кулинарната страна е по-назад оставена, докато това е идеята хората да мислят, месейки хляб, да мислят за много други неща, които са важни за тях. Трябва да нарисуваме нещо. Може да рисувате, аз мисля какво да рисуваме. Бредбилдингите се правят у нас от 7 години. Те са проекция на една добра международна практика. Чрез хлебната терапия се помага и на бизнеса, там където екипите на фирмите изпитват трудности. Това са тимбилдинги, които предлагаме на бизнеса. Пак отново през месенето на хляб, през различните метафори, които ние имаме за това да бъдеш добър, да бъдеш сплотен, да работиш по-бързо, да работиш повече в екип и са много други още. Всъщност правим тези бредбилдинги, като всеки от участниците си през своето виждане прави неговата хлебна фигура. След това отново навързваме нещата, кое е приоритет за компанията. Така всеки сам подрежда нещо, т.е. всеки от хората си подрежда нещата. И
получават много интересни събития, около 2 часа и половина. Хората са много възхитени, така въодушевено се работи и наистина много ценно. Първата хлебна къща е основана в Габрово, след това се появяват такива и в Търново, Стара Загора, Пловдив, Варна и София. С годините хлебните къщи стават все по-популярни в общността. Ето скоро, например, беше един световен ден на местни за мир, 24 октомври. И мисля, че ако не се лъжа, 17 страни имаше такива месения за мир. Доимахме едно месене тук с жени бежанки. Беше страшно интересно, защото те се въодушевиха от това, че отново могат да се върнат към своите корени, да месят хляб и така гостоприемно се почувстваха тук, че бяха с огромно желание, искаха пак да дойдат. Така че независимо от религията и възрастта и всички други такива неща, които ни разделят, може да бъде полезно. Амбициозната идея на създателите на хлебните къщи е те да се появяват във всеки областен град и да се обособят като социално-културни центрове. А сега от социалното предприемачество се прехвърляме към големия бизнес, където един човек вече четвърт век катери върхове, както в бизнеса, така и в планината, което е негово любимо място. Математик по образование, финансист по занятие, Камен Колчев има късмета да гради своя бизнес в годините от демократичния български преход. Казва, че именно търпението е ключа към успеха. През годините изгражда своя финансов холдинг Елана, създава инвестиционен посредник, а една от фирмите му се занимава с разработката и управлението на европейски проекти. Според Камен Колчев, най-доброто за капиталовия локален пазар в България тепърва предстои. Вижте какво още сподели той с нас. Началото беше като всяко начало. Трудно, неясно. Както повечето хора в зората на прехода, началото на 90-те години, аз си търсих място под слънцето. Завършил съм математика, правих дисертация по изкуствен интелект и в един момент се откриха всякакви възможности за реализация, каквито преди това нямаше. Така и реших да се захвана с финанси. И така 25 години. Не съжалявам, честно казано. Вероятно пак бих избрал нещо подобно, защото финансите ми дават възможност от една страна да съм на пулса на икономиката, от друга страна да помагам на бизнесите и на хората, и на бизнесите да управляват парите си и да са по-ефективни в този смисъл. Чувствате ли се удовлетворен от постигнатото? Да. Стига това да не звучи като самоуспокояване, защото винаги трябва да предлагаме нещо ново, винаги трябва да се развиваме, винаги трябва да сме най-добрите на пазара и това е начинът да оцелееш 25 години. Така че да, доволен съм от това, което сме постигнали. То със сигурност е много и със сигурност още много неща можем и трябва да постигнем. Малко са компаниите, които 25 години за 25 години са успели да се изградят, да се задържат на пазара, да се развият, да създадат великолепни екипи, което е най-важното в финансите. И всичкото това да е трайно и последователно и постоянно. Това ме задоволява. Всъщност, моето верую в бизнеса е, че аз винаги съм се опитвал да създавам поминък, а не да търся еднократни удари. И всъщност това, което най-много харесвам и най-много ме прави доволен от това, което сме постигнали, е, че успях да създавам един дългосрочен поминък, един дългосрочен бизнес, който дори без мен ще продължи да се развива. Коя беше печелившата стратегия за инвестиране тази година? Тази година беше сравнително спокойна година. Всички пазари направиха своя ръст. Изключвам цената на петрола, но в България много малко хора инвестират в петрол. Както местния пазар направи добър ръст, така и външните пазари направиха добри ръстове. Годината си има своите особености около изборите в Щатите, въобще изборите в България, но като цяло една умерено добра година за инвестиции. Фондовете, които управляваме и не само нашите фондове, реализират добра доходност за тази година. Доходността по
от акции също е добра, така че мисля, че годината като година за инвестиране е една от добрите. Очакванията ми са, тъй като вероятно ще ме попитате за следващата година, очакванията ми са подобни, малко по-добри. В локален план в България очаквам българския пазар да се развие доста активно следващата година. Виждаме вече целенасочени усилия на цялата гилдия и на включително подкрепени от държавата с това създаване на съвет за развитие на капиталовия пазар. Виждам как нещата започват да се случват и най-после нашия пазар ще вземе мястото си, което се полага и което трябва да има, ако искаме да имаме развита икономика. Какво е общото между планината и бизнеса и как тя ни помага? Ако говорим за бизнес модела, който аз развивам, говорейки отново за поминък и за дългосрочно развитие, общото е много търпението. Търпението и постепенното, поетапното развиване на бизнеса стъпка по стъпка или изкачване на върха стъпка по стъпка. Нещата не стават изведнъж, те си имат своята логика, своя порядък и той трябва да се спазва. Една от вашите фирми се занимава с разработването и управлението на проекти. Какви проекти си поръчва бизнеса и как бизнесът успя да израсне в период 2007-2013 година? Основният проблем на повечето фирми в България е, че те са първо поколение. Нямат натрупан опит, нямат натрупани резерви, нямат натрупани история и традиции. Ако се върнем на първия програмен период 7-13, той също много помогна за развитието на българския бизнес. Да, със сигурност и разглези, защото има хора, които свикнаха да живеят само на субсидии, но в момента, в който кризата удари, те си отидоха. Тези, които са истинските, които са кадърните, можещите, те могат и без субсидии, с субсидии могат по-добре и го показват. Дали са агросубсидии, дали са програми по конкурентоспособност, това са двете основни програми, които работят с бизнеса, в които има програми насочени директно към бизнеса. Няма значение. Въпросът е, че тези програми помагат. Бизнесът се научи вече да ги използва. Първоначално идеята беше да вземем едни пари, пък после ще видим за какво са ни тези машини. Сега вече хората планират, и програмите са доста по-добре планирани, доста по-прогнозируеми. Тоест аз знам какво мога след 2 години да предложа на този клиент, който иска да си купи нови машини в еди-коя си област. Това вече се знае с някакви нормални отклонения, разбира се, така че нещата са много по-прогнозируеми, което прави програмите много по-атрактивни и много по-интересни за бизнеса. Споменахте първо поколение хора, които се занимават с бизнес. Какво бихте ги посъветвали вие, човек с опит? Ако говорим за поколението, което сега навлиза в бизнеса, това поколение е съвсем различно от първото поколение в бизнеса. Това са хора, които до голяма степен вече са научени как се прави бизнес, тъй като едно време никъде не се учи бизнес, сега вече се учи. Това са хора, които са наясно с технологиите, с възможностите, които технологиите предоставят. Те са коренно различни и всъщност това е поколението, което ще дръпне България напред след още 10 години. Така че едва ли трябва да им давам съвет. Това, което мога да кажа по-скоро като опит, а не като съвет е, изграждайте поминък, изграждайте дългосрочни бизнеси. Това се прави по-трудно, но е за по-дълго и се отплаща със сигурност. Вместо традиционния за предаването анализ на финансовите пазари от нашите колеги от Admiral Markets, днес те ще ви покажат как само за няколко минути да започнете онлайн търговия като трейдър, където всичко е във вашите ръце и тези на вашия инвестиционен посредник.
как всъщност може да търгуваме на финансовите пазари. Да речем, че аз искам да търгувам валутната двойка евро-долар. В такъв случай отивам на ето това бутонче New Order или натискам просто F9 бутона на своята клавиатура и виждате излизане ето това прозорче. От тук Sell by Market, това означава продажба на пазарна цена. Ако кликна, означава, че аз искам да продам европейската валута и да закупя съответно насрещно американски долари. В противен случай, ако искам да натисна Buy или покупка, това означава, че аз ще купувам еврото спрямо щатските долари. От Volume, от тук аз съответно мога да задам обема на своята позиция в лотове. Мога да поставя също така ограничения на своите загуби на определено ценово равнище, така че ако пазарът тръгне срещу мен, съответно аз да минимизирам своята загуба и моята поръчка автоматично да бъде затворена. По същия начин от поленцето Take Profit, т.е. аз мога да задам на какво ценово ниво искам да ми бъде прибрана автоматично печалбата, ако поръчката се е развила както аз искам. Нека сега примерно да натиснем продажба. Ето веднага виждате отдолу ни излиза в ето този ред самият ордер. Относно това какво е лот, ливъридж, пип и така нататък, може да посетите нашия 21-дневен онлайн Форекс курс за това как да се запознаете наистина с основата да получите, така че да може да търгувате успешно на финансовите пазари. Курсът ни се казва От аматьор до трейдър или е част от нашата онлайн трейдинг академия. Освен този курс, ние имаме курсове за по-напреднали, имаме най-богатата онлайн библиотека на български език в нашата страна с много електронни книги, така че наистина може да добиете необходимите познания, така че да бъдете по-успешен. Защото няма как без да се изискват някакви познания от наша страна да бъдем наистина успешни. Нека сега се върнем към нашата съответна позиция. В случая виждате, че позицията ми се развива за съжаление в ущърб на мен и аз решавам, че трябва да я затворя, докато загубата не е станала по-голяма. Съответно, от Хикс бутончето аз мога да закрия ордера, така че ето виждате, в случая съм загубила вече 9 щатски долара от своя баланс. Ако имате някакви затруднения, не се притеснявайте да се свържете с нас на посочените на нашия сайт admiralmarkets.bg контакти. За да започнете да търгувате на финансовите пазари, първо е препоръчително да откриете своя тренировъчен акаунт. Потренирайте, за да откриете особеностите на платформата. Своята демо сметка можете да откриете чрез някой от инвестиционните посредници. Изберете ги внимателно, защото те ще са ваш партньор и ще определят финансовите инструменти, които ще използвате за търговията. Имате ли открита демо сметка и изтеглена онлайн платформа, то вие сте готов да търгувате на финансовите пазари. Вижте как. Кои са най-новите продукти и тенденции в бързо променящия се пазар на Форекса? Много хубав въпрос. Това, което бих искал да кажа е, че сега в момента са много нашумяли CFD-те, така наречените Contract for Differences, договори за разлика, където се изисква по-малък капитал и възвръщаемостите могат да бъдат много по-големи. Също така навлизат и много реализирани, има много нови продукти от технологическа гледна точка, като роботи, с които може да се търгуват. Нашата компания специално е разработила такава разработка техническа, като ние сме номерирани номер 1 в UK в Германия за тази разработка. Нарича се Supreme. Тя е уникална сама по себе си и само ние предлагаме в Европейския съюз и на българския пазар. Изключително много хора забелязваме, че тенденцията е такава, че изключително много хора започват да гледат към технологиите, защото те спомагат за търговията, ние не вреждат. А всъщност какво ще спечели един трейдер, ако ползва тази ваша нова разработка, ако търгува чрез нея? Ами най-малкото, което
той ще спечели, ще направи неговата търговия много по-лесно от това, което в момента е. Риск менеджмент, от такава гледна точка, че се разглежда риск менеджмент в страната, дава много повече информация, ще може да гледа новините, изключително много неща. Имаме го на YouTube, имаме такива семинари всяка среда, които се правят и вебинари. Главно използваме MetaTrader като техническа платформа, но тя не е достатъчна да се извършва една професионална търговия, затова и това, което ние сме създали, е базирано на опита на други търговци извън България, който е. И самата компания инвестира изключително много пари в този продукт. И сега в момента този продукт набира повече и повече скорости. Най-хубавото е, че ние не спираме само до тук, докъдето е разработен продукт, а ние продължаваме да го развиваме. И постоянно всеки месец има нови неща, които и добавяме като функции. Имате ли наблюдения какви анализи използват успешните трейдери, фундаментален, технически, за да чертаят своите стратегии? Българските трейдери изключително много се задълбочават на техническата част, но не толкова на фундаменталната, като те не си нямат никаква представа какви продукти търгуват и какво фундаментално стои за този продукт или каква е същината на това нещо. Сега с всички тези неща, които се случват около пазарите, политически решения, много други неща, хората ти постоянно четат в икономически форуми, Bloomberg, CNBC, нали, чуждестранните или някъде другаде, всички тези новини, те изключително много се объркват. И нещо, като се случи, нали, когато се случи на пазарите, след това има много бързо обяснение. Нали, какво се случи, защо това е причината. Дали това е истинската причина за нещо такова, е отделен въпрос. Смятам, че всичко това се пише да се популяризира, за да могат да се четат тези уебсайтове. Точно за това ви казвам, че най-хубавото нещо, което бих препоръчал на всеки един, нали, търговец, който тръгне да търгува, е да създаде негова търговска среда. Да има достъп до правилната информация, да има достъп правилен партньор и да комуникира с хора, които той има взаимни интереси. Хора, които са като него. Ако някой се обзагради с успешни хора, вероятността той да бъде успешен е много по-голяма, отколкото ако те са губещи. Според вас, какви инструменти ще бъдат използвани на пазара идната година? Това, което бих казал е, че 2017 година ще бъде много по-трудно от 2016 година. Това, което бих казал, защото ние сме на върха, това нещо го повтарям от миналата година, но смятам, че се задържа, виждаме интервенции от банките, от централните банки всеки няколко месеца. Те интервенции в един момент смятам, че те изчерпаха това, което имаха да дадат като profit margins, като, нали, компаниите станаха по-умни. Имам предвид, че този капитал, който се налива в компаниите, се върна като дивиденти или те изкупуваха buybacks, така наречените shares, те се изкупуваха обратно шерса. И ако гледаме PE ratio-то на, нали, на индексите, къде са или на тези компании, са изключително високи в историческа гледна точка. Плюс това имаме един credit cycle, който никой не говори за него, от такава гледна точка, че fixed income страната е много изключително раздута и смятам, че е време нещо да се случи. Винаги е било така в историята, не е било правилно, нали, всичко да скача и да очакваме, че постоянно ще върви 10 години напред или 20 години напред. Винаги имаме някакви корекции. Тези корекции са много добра възможност за хора, които не разбират от пазарите, да влезнат и да се възползват от тези по-ниските цени, за да могат да купят нещо на по-евтино. 2017, в този аспект, нали, това, което казах, 2017 година смятам, че ще бъде много по-зле от 2016 година. От такава гледна точка, че най-малкото, което ние сме виждали, в Америка има 2000 година имахме рецесия след президентските избори, 2008 година след президентските избори пак имахме, нали, преди президентските избори и последователно след президентските избори имахме много лоши месеци. Сега смятам, че абсолютно също нещо, може би това нещо се получи. Плюс това и лихвите вече, нали, се говори за някакво дигане на лихвите от Federal Reserve. Това дали ще стане или няма да стане, ще видим декември месец. Но смятам, че ние сме точно на върха на този сайкъл, нали, който наблюдаваме в момента. Сега организирате във Варна семинар на 25-ти. Каква е вашата цел? Какво ще покажете на трейдерите? Това, което ние правим е уникално само по себе си, от такава гледна точка, че когато ние правим някакви семинари, те са свързани с реални хора, които са печеливши на пазарите, предоставяме на хора, които се интересуват от финансовите пазари, една възможност да се запознаят с успешни трейдери. И свързано е с втория въпрос или третия, който ми задахте, какво означава да бъдеш успешен, какви са тези качества, за да можеш да бъдеш успешен.
Ами ето, това е една много добра възможност за тези трейдери, хора, които се интересуват от търговия, които искат да правят пари на финансовите пазари, а срещна с такива хора. Това са и нашите семинари. Нашите семинари не са само да популяризираме фирмата. Да, от една гледна точка ние сме компания, която се стреми имам предвид, че ние трябва да правим пари. Но от друга гледна точка, нашите семинари са свързани с изключително много подготовка на хора, които търгуват. Искаме да срещнем търговците с успешните трейдери. Това е нашата най-голяма цел. Да запознаем хората с различни стратегии, които те използват в момента, които са печеливши на пазарите и ние се запознаем с нашите клиенти. И накрая един въпрос, може би ще ви се стори малко закачлив, шеговит. Но нека да направим да дам един пример с търговец, който прави всеки ден, редовно си прави по няколко цента от тези пазари. Добре. И един друг, който ту губи, ту печели. Кой е по-добрия, според вас? Това е много относително, се каже. Зависи от целите на самия човек. Ако той, който губи, има такава цел за по-голяма печалба и да го гледа дългосрочно, може би той е по-добре. Ако той другия път има целта само за краткосрочно центови да прави и това е моя целта, това вече зависи от самите търговци. Много относително е да кажеш на някой богат човек, ти щастлив си или не си щастлив? Това го прави щастлив това? Да, точно така. Смятам, че търговията е за тип хора, които искат нещо повече от живота. Имам предвид, че не е свързано, това е как да кажа, лайфстайл, това и на Запад може да се забележи. Тук в България първа се открива това нещо и става като тенденция. По-богатите хора да почнат да мислят дългосрочно, не краткосрочно само. Това, което се случва днес, къде да инвестират тяхните пари дългосрочно. И смятам, че финансовите пазари дават много добри възможности. Това бе всичко от Бизнес Периметър. Вярваме, че ви бяхме полезни. Очаквайте и празничното ни издание през месец декември, където ще видим как бизнесът по света се готви да посрещне новата 2017 година и с какви мисли изпращаме 2016. До скоро!